Кандидатът на ГЕРБ за премиер най-вероятно ще е българският еврокомисар Мария Габриел. Започват BTV новините. Аз съм Виктория Петрова. Добър вечер. Добър вечер. Аз съм Юксел Кадриев. Ето водещото днес, 9 май. Пред BTV родителите на младия шофьор, който помете двама влюбени на пешеходна пътека в столицата. Три живота се съсипват. И моя син е в момента. Не знам. Първият мандат в понеделник. От ГЕРБ се готвят да разменят министерски места за подкрепа. Директорът на Националното следствие обмисля дали да не поиска оставката на заместника си Асен Тодоров заради казуса с атентата срещу главния прокурор. Рибарят, който оцеля в бурното море вчера, търси спасителите си. Аз ще ги намеря. Че са герои. Това за мен са герои. 9 май. Ден на Европа, ден на победата и ден отново на разделение у нас. Броени дни до най-впечатляващия фестивал на светлините Лунар в София. Втори ден протест срещу войната по пътищата на мястото на жестоката катастрофа в София, в която 18-годишен помете младен мъж и жена. Кръвната проба за алкохол и наркотици на шофьора е отрицателна. За трагедията сполетява семействата на жертвите и на водача, разказва Иванина Драгнева, която днес разговаря и с родителите на задържания. Добър вечер! Добър вечер. Всеки момент се очаква хората, които виждате и са се събрали зад мен край булеварда Сливница да блокират движението по булеварда. Те са гневни и настояват за промени, с които да се спре войната на пътя. За втора вечер поред има такъв протест. А кръвната проба на шофьора, който предизвика трагедията, е готова. Тя излезе днес и показва, че той не е употребил нито алкохол, нито наркотици. В емоционална изповед, първо пред BTV, родителите му изразяват искрени съболезнования към близките на загиналите, момче на 22 години и момиче на 24. И признават, че той е шофирал бързо. Ако можех, бих си дала моя живот. Само техните да са живи и здрави и тримата. Аз също съжалявам, искам да изкажа съболезнования. Най-искрени за загиналите. Не е било нито нарочно. Родителите на 18-годишния Адриан застават пред камерата ни, за да помолят за прошка. Не мога да си го обясня. Той изкара курсове. Аз бях с него. Даже карахме известно време. Просто той се прибра същата вечер малко по-късно. И заради, може би, е карал по-бързо от това, което трябва. Разследващите казват ли ви с колко е карал? О, не. Не. Баща му го пита по телефона. Кажи, тате, какво стана? Тате, отсреща кола. Осветиха ми очите. Адриан е в ареста с обвинение за причиняване на смърт по непредпазливост. Сега в четвъртък трябваше да му е изпращането. Баба. Три живота просто се съсипват. Той няма да види бал, няма да се весели, няма да има съд. За близките на 22-годишния Явор и 24-годишната Ани остава надеждата войната на пътя да спре. Пред BTV бащата на загиналото момче отправи послание още на първия протест. Аз съм таткото. Спрете убийствата по пътищата. Днеска беше моето дете, утре вашето. Моля ви, спрете ги. Спрете ги. Моля ви. Секунди преди Павлин да изгуби сина си, Благовест и приятелката му виждат двамата младежи да пресичат пешеходната пътека. Нито чух звук от спирачки, нали, от гуми, нито имаше следи от спирачен път вечерта. Според адвоката на задържания шофьор, той не е видял пешеходците. Категорично, значи насреща имало насреща движещи се коли с дълги светлини. И още, според защитата, Адриан няма спомен от самия удар.
И така протестът тук вече започна. Всеки момент се очаква хората, които стават все повече и повече да блокират движението по булеварда Сливница. През целия ден днес тук на булеварда, на лобното място, там където двамата младежи загинаха, идваха хора, които поднасяха цветя и палеха свещи в тях на памет. Хората настояват за промени, с които да се спре войната на пътя. Утре Софийският градски съд трябва да реши дали да остави за постоянно 18-годишния Адриан в ареста, а в четвъртък се очаква извънредна сесия на Столичния общински съвет. На нея е поканен и вътрешният министър Иван Демерджиев. Искането на общински съветници е полицаите, които охраняват пътищата в столицата, да станат двойно повече. Ние оставаме на място, за да проследим недоволството. Ивелина Драгнева, за втория ден след жестоката катастрофа, по-късно в емисията ще се върнем отново при теб. Сега водещата политическа новина. Президентът връчва първия мандат за редовна власт на ГЕРБ СДС на 15 май, а те обявяват номинацията си за премиер утре в парламента. Което и да е правителството, от депутатите зависи приемането на важните закони за влизането ни в еврозоната. През 2025 година потвърдиха властта, БНБ и експерти в Деня на Европа. Подробностите от репортерите на BTV. Добър вечер на всички ви. Първо към решението на държавния глава и Гергана Венкова. Здравей! Добър вечер. Президентът дава още една седмица на партиите в парламента да намерят успешната формула за стабилно мнозинство и за редовна власт. Парламентарната рулетка по връчване на мандати се завърта следващият понеделник, 15 май. Папката ще бъде в ръцете на най-голямата политическа сила в новия парламент, ГЕРБ СДС. След този ден започва да текат и сроковете. Срокове, след които, ако не се стигне до формиране на нова власт, новият 49-ти парламент ще бъде разпуснат. Президентът Радев се аргументирам. Дава това време на партиите най-вече, за да може парламента да приеме важните закони, като този за бюджета. След месец от старта на новото народно събрание, резултат от работата на депутатите няма, заяви президентът. И за мен е абсурдно народни представители да говорят за нови избори, без да са изпълнили поне част от ангажиментите към своите избиратели. Какво е обяснението според вас? Няма логика. Обяснението е, че интересите на държавата всъщност са подчинени на интересите на партиите. На този фон партиите отказват да поемат отговорността за управлението на страната, съставяйки редовно правителство, каза Румен Радев. Изглежда, че в същото време искат да вържат и ръцете на служебното правителство и да го оставят без бюджет. Това е безотговорно към хората и към държавата. Затова ще връча първият проучвателен мандат на 15 май, следващият понеделник. И много разчитам това време да се използва по най-добрия начин. Така, първите в парламента, ГЕРБ СДС, имат още една седмица да намерят подкрепа за свой кабинет. Логично е да се направят всички опити за сформиране с първи мандат, защото тогава се полага наистина да бъде съставено правителство. Тогава и вероятността според мен е най-голяма. Избори в края на август или началото на септември, какви са рисковете, господин президент? Рисковете са големи. Първо, рискуваме, както казах, бюджета. Големият риск е от още по-малка избирателна активност. А това означава вече наистина много ниска легитимност на парламент и на следващото правителство. Президентът отказа да коментира напрежението в прокуратурата след взрива до колата на главния прокурор Иван Гешев. Вчера заместникът му Борислав Сарафов призова прокуратурата, цитирам, да излезе от политическия терен, където е нагазила дълбоко. Няма да коментирам диалозите между висши магистрати, но е важно час по-скоро и категорично да се установят както извършителите, така и подбудителите и организаторите на това посегателство срещу главния прокурор. Държавният глава подчерта, че по-важна от инцидента е борбата с корупцията и престъпността. Обратно към възможностите за съставяне на редовна власт, държавният глава Румен Радев обясни, че нито съставянето на редовно правителство, нито работата на парламента по важните закони не трябва да бъдат подчинявани на желанието на партиите за по-добро представяне на кметските избори на есен. И още, според Румен Радев, ако се стигне до вариант експертно правителство, то за него трябва да се знае кой носи ясно политическата отговорност. Гергана Венкова на живо от президентството. А в Народното събрание утре ГЕРБ СДС ще обявят кандидата си за премиер. Кой е той? Въпрос към Десислава Ризова. Добър вечер.
Добър вечер. Българският еврокомисар по иновациите и образованието Мария Габриел най-вероятно ще е номинацията на ГЕРБ за министър-председател на Република България. Това научи BTV от няколко независими източника в партията. Тя отговаря и на компетенциите, които Бойко Борисов днес описа по време на своята пресконференция. Това е човек, който ще е полезен за сферата на еврофондовете, на парите по плана за възстановяване и устойчивост на Шенген и еврозоната. Също отговаря и на описанието, че е човек, говорещ много езици. Коя е Мария Габриел обаче? Мария Иванова Габриел е депутат в Европейския парламент от групата на Европейската народна партия от 2009 до 2017. От 7 юли 2017 до декември 2019 е еврокомисар за цифровата икономика и общество в комисията Юнкер. В края на 2019 става еврокомисар за иновациите, научните изследвания, културата, образованието и младеща в комисията фон дер Лайен. ГЕРБ ще предложат нея и ще предложат премиер, но не и министри. Министрите ще станат ясни, след като стане ясно каква подкрепа могат да получат от другите партии. Първата им оферта ще е към Продължаваме промяната и Демократична България, а ако не се получи, и към всички останали партии. ГЕРБ предлагат кабинет с първия мандат, както и техен премиер, но приемлив за другите. Първият им апел е към Продължаваме промяната и Демократична България. Ако не стане, към останалите партии. Ние слагаме мандата на масата, търсим отговорните партии да преведеме България през това блато, в което сме заседнали. Ще предложиме безспорен премиер. Затова първо се обръщам към първата, като първа политическа сила към втората. Слагаме на масата програмата, слагаме на масата тези приоритети, слагаме приемлив премиер и правиме правителство. Ако това не се случи, разчитаме на останалите партии да подадат по същия начин и да споделят тази отговорност. Дали министрите ще са политици или експерти е въпрос на договаряне. Няма да има квоти и запазени места, каза още Борисов. А какво ще отстъпи ГЕРБ? Какво ще отстъпя? 20 министри отстъпвам, за да договарям имена. Какво да отстъпя? Той не уточни кой ще е кандидатът за премиер, но каза какъв ще е. Във всички случаи умен, красив, образован, интелигентен. Кабинетът ще е с бърз и кратък хоризонт и с непълен мандат, но няма вариант ГЕРБ да не предложат правителство въобще Борисов. Продължаваме промяната и Демократична България запазиха мълчание и не отговориха на Борисов. Възраждане коментираха евентуалния премиер така. Мария Габриел. Да. Вижте, това е женския вариант на Плевнелиев. Имахме вече един такъв прецедент или президент. Не искам да си представям дори въобще какво би се случило с един подобен друг експеримент. Има такъв народ, те първо ще взимат своите решения. Истинският политически процес ще се случи утре или поне ще започне да се случва. Защото сега сме малко сферата все още наистина на хипотезите. БСП повториха позицията си за първия мандат. Не считам, че има такава възможност. На България е необходимо редовно управление. Това е безспорно. Но в крайна сметка трябва да се стигне до възможните конфигурации на един бъдещ парламент. Дали това ще стане или няма да стане, нека първата и втората политическа сила да направят всичко възможно. ДПС запазиха мълчание. Утре се очаква името на бъдещия премиер да бъде оповестено или в кулуарите, или в пленарната зала. И така, еврокомисарят Мария Габриел в момента се намира в България. Днес тя не отговаряше на мобилния си номер, за да потвърди или отрече тази номинация, но това е възможно да се случи също утре в кулуарите на парламента. Деслава Ризова, благодарим ти. И така, какво предстои след завъртането на рулетката? След като номинираният от ГЕРБ СДС за министър-председател получи папката в понеделник, той има седмица да събере подкрепа за кабинета си в парламента. Ако на 22 май върне мандата със състав на правителство, президентът ще предложи с указ кабинет за гласуване от депутатите. Това означава на първото заседание след празничния 24 май. Ако парламентът не одобри предложението на ГЕРБ СДС, рулетката се завърта и вторият мандат отива при Продължаваме промяната Демократична България. Първата възможна дата за това е 26 май. Така те биха могли да обявят официално решението си до 2 юни.
В случай, че и вторият мандат се провели, на ход е президентът. Той има 7 дни до 9 юни, за да реши на коя от останалите партии ще връчи последния трети мандат. Възраждане, ДПС, БСП или Има такъв народ. Щом папката бъде връчена, избраната партия ще има също седмица, но само за да посочи евентуален премиер, т.е. около 16 юни. Ако и третият опит се провели, президентът разпуска 49-ят парламент и в срок до 2 месеца назначава нови 6-ти предсрочни парламентарни избори. Ако разпусне депутатите на 20 юни, изборите могат да са най-рано на 20 август. А сега към останалите теми от нашата страна. Да, продължаваме с казус, който следим през последните дни. Директорът на Националната следствена служба обмисля дали да не предложи на висшите магистрати да освободят от длъжност заместникът му Ясен Тодоров. Това заяви Борислав Сарафов пред Националното радио с аргумент. Медийните изяви на Тодоров по казуса с взрива срещу кортежа на главния прокурор. Изявленията на Тодоров в публичното пространство за атентата не са съгласувани с началника му, а по този казус информация може да изнася само наблюдаващият прокурор или длъжностни лица, на които е разрешено. Това обясни Сарафов. Както прокуратурата навлезе в политиката, така и политиката навлезе в прокуратурата. Прокуратурата трябва да промени доста от публичното си говорене от своя облик. Трябва да излезе от парламента и ромските махали, да се върне в съдебните зали. Прокуратурата трябва да излезе от много места. Пред БТВ Ясен Тодоров беше лаконичен. Въобще не се натмарира повече този случай, защото, както видяхме, много коментари водят на негативни последици. Ако искането бъде внесено във Висшият съдебен съвет и оттам поискат вашето изслушване, вие имате ли достатъчно факти, с които да се защитите? Аз имам достатъчно опит. Ако се наложи, ще се защитавам. Сарафов е категоричен, че няма да се оттегли от поста си. Посещението на Иван Гешев в Съединените щати продължава. Министърът на външните работи Иван Кондов извика на среща посланика на Северна Македония у нас Агнеза Поповска заради недопускането на евродепутата Андрей Ковачев, председателя на фондация Българска памет Милен Врабевски и още трима наши граждани да влязат в страната. Според Кондов, изготвянето на забранителни списъци е неприемливо. В групата, която е пътувала към българското военно гробище край Ново село, е имало лица, за които МВР в Северна Македония знае, че представляват риск за общественото спокойствие и сигурност. Ковачев не е сред тях, но компетентните служби са взели решението заради групата, с която е пътувал, съобщиха по-рано днес от Македонското министерство на външните работи. Всеки евродепутат, който уважава достоинството на държавата и нейните граждани, е добре дошъл в Северна Македония. Пише още ведомството. Пловдивската прокуратура извършва проверка на акцията в дискотека в нощта срещу събота, след постъпила жалба против действията на полицаите. Ще бъдат разпитани служители и клиенти и ще бъдат иззети записи от заведението. МВР обясни акцията си с оперативни данни за хора с наркотици вътре. Илия Чешмеджиев твърди, че е бил накаран от полицаи да се съблече в мъжката туалетна. Като влезнах, ми казаха да се съблича, че трябва да... Аз бях проверяван два пъти, докато ходих до туалетна. На мен лично би ми било много неудобно и унизително да се събличам пред други 4-5 човека. Масирани акции от този тип са съмнителни, каза в тази сутрин по БТВ юристът Александър Кашамов. Трябва за всеки един човек, за който се извършва обиск или проверка на вещите му, трябва да има конкретни данни. Евентуално извършил престъпление или нарушение. От Асоциацията на заведенията готвят протести. Такова чудо в България не е имало. Знаете, в нашия сектор в последно време се зачестиха проверките, но такива проверки с такова нарушаване на човешките права просто абсолютно никога не е имало. На входа също се претърсва при нас за оръжие, за наркотици и както се видя, нито беше намерено някакво хладно оръжие. Единствената е една цигара марихуана, въпросната голяма проверка, това още нови. 7 жалби от клиенти са подадени в прокуратурата. За БТВ от полицията в Пловдив уточниха днес, че масово събличане не е имало, че проверките са извършени без сваляне на дрехи и че в единични случаи се е наложила по-щателна проверка. За БТВ новините Райна Зайкова.
Взломна кражба в сграда на Белодробната болница във Варна, която е с хронични финансови проблеми. През почивните дни три помещения са били разбити. Прозорците са изпочупени, липсват металните решетки, откраднати са лекарства, в две от помещенията са откъртени дори чугунените радиатори. Това не е първият подобен случай в лечебното заведение. Тази вечер полицията съобщи, че предполагаемият извършител е задържан, а откраднатото е намерено. Изписаха от болница рибария, който беше спасен в морето край Китен вчера. Само пред BTV мъжът разказва за огромната вълна, която е заляла лодката и за загубата на приятеля му на борда. Репортаж на Дания Танасова. Тя се обръща насам. И аз за закон удрен съм в този борт. И има захлюпва. Аз излизам и гледам деткото и настрани. Утира и хванал го, ета и викам дърса за лодката. Вчера рано сутринта двамата влизате за риба в морето до Китен, но приливна вълна обръща лодката, разказва Христо. Голямата вълна заля и го ударя. Същата вълна ударя и мене. Дарях там, зъбите си чупи, тук краката си натруших. Голяма вълна, ние не можаме да я видим. Чувство и ние бяхме към... с носа към вълната. Ако бяхме с носа, нищо нямаше да стане. Лодката ще я си мине. Помага на приятеля се и успява да се хванат за лодката. Остават часове във водата, викайки за помощ. Викам, детко, дръж, си е чудо да при тебе, дръса. Отидах, хванал го и го измъкнах. Отидахме до лодката, викам, фаниса е тука. 3 часа бяхме във водата. Бедстващите са забелязани от други рибари, които успяват да извадят с лодка мъжете на сушата. Христо губи съзнание и се събужда в болницата в Бургас, където разбира, че приятелят му се е удавил. Сега иска само едно – да благодари на спасителите си. Аз ще ги намеря. Че са герои. Това за мен са герои. Загиналият мъж от Ямбол на 61 години работи като стругар. Лодката, която купил скоро, била мечтата на живота му. За BTV новините, Дания Танасова. BTV новините на 9 май продължават с въпроса за еврото. България полага усилия да приеме единната европейска валута най-късно от 1 януари 2025. А до месец ще бъде готов закона за въвеждането му, стана ясно на форум в Министерския съвет. Румяна Стоилкова проследи. Добър вечер. Добър вечер. За да бъде възможно въвеждането на еврото до 2025 година, са нужни промени в редица закони. Сред тях в закона за БНБ, закон за въвеждане на еврото, според председателя на парламента. Настоящото Народно събрание може да изпълни тези задачи. А експерти коментираха, че едно от основните предизвикателства при въвеждането на еврото у нас е високата инфлация. За Камил Демирева първоначално еврото ще вдигне цените. Кое ще поскъпне? Естествено храната. Храната ще се дигне, както и наемите, обаче след 1-2 години ще се оправи. Инфлацията, но не привлизането в еврозоната, сега притеснява експертите. Задържането и на ниски нива е един от критериите, на който не отговаряме в момента, за да приемем еврото. В същото време сме предприели всички важни стъпки, за да ускорим успокояването на инфлацията, допълнителния критерий, който трябва да покрием, за да се случи това. Независимо от всичките действия на правителството, с всичките си сайтове, сравнения, натиск върху веригите и така нататък, ефекта не е добър. За да няма спекулативно завишаване на цените, Комисията за защита на потребителите ще следи дали търговците направят умишлени грешки при превалутирането. Първоначално етикетите ще имат 2 цени в лева и в евро. Те да бъдат с еднакъв шрифт, близки една до друга, по начин по който всъщност потребителите по никакъв начин да не могат да бъдат заблудени. По отношение на личните финанси, домакинствата ще бъдат улеснени. Банковите им сметки, спестяването им, кредитите, задълженията ще бъдат автоматично превалутирани. За бизнеса пък има предизвикателства. Адаптиране на информационните системи и бизнес софтуер за работа с евро. Деклариране и отчитане пред приходната администрация. За да стане факт еврото на нас обаче е нужно приемане на редица закони. Аз вярвам, че Народното събрание ще изпълни своите ангажименти в
скорошен порядък и ще приема необходимите законодателни актове. По отношение на високия дефицит, който също може да бъде спънка по пътя към еврозоната, очакванията са, че политиците ще намерят възможност да го ограничат при приемането на бюджета. За БТВ новините, Румяна Стоилкова. 9 май – Ден на Европа и Ден на победата. България отбелязва 78 години от победата над нацистка Германия. Президентът и вицепрезидентът поднесоха венци пред паметника на незнайния войн. В хода на Втората световна война са загубени животите на над 50 милиона души. По-късно пред президентството беше издигнат тържествено и флага на Европейския съюз, а държавният глава прие почетния караул на Националната гвардейска част. Как беше отбелязан днешният ден у нас и в Европа, обобщават сега в емисията. Първо към София, където забраната на шествието на безсмъртния полк провокира напрежение. Митю Маринов проследи. Какво точно се случи, Митю? Здравей! Здравейте! Ден на победата или Ден на Европа? И двете бяха отбелязани днес в София на 9 май, а това се забеляза най-ясно тук пред паметника на Съветската армия. От едната страна се поднасяха цветя и венци, имаше и концерт, а от другата страна имаше протест с искане да бъде демонтиран паметника на Съветската армия. За щастие, и двете събития приключиха мирно, без блъсъци, но не липсваха множество обиди между двете групи. С музика, портрети на загинали във Втората световна война и знамената на България, Русия и бившия Съветски съюз премина безсмъртният полк. Минути преди да започне шествието обаче, столичният кмет го забрани с аргумента да бъдат избегнати сблъсъци с протестиращи, които искат събарянето на паметника на Съветската армия. Не може 10 души, които са се събрали там на паметника, да ликвидират шествието в памет на загиналите българи, 10 000 души във войната. Не искаме да е български паметник. Тук трябва да има церемония, които българите да се чувстват добре. Госпожа Фандъкова не е МВР. Работа на вътрешното министерство е да приложи, така както виждаме по други акции, в други градове, по други поводи, възможния си ресурс, за да се приведе в изпълнение заповедта на кмета на София. Така разделен на две от стотици полицаи, денят продължи със скандирания от дясно и поднасяне на цветя от ляво. Руският посланик у нас посочи каква е България за Русия. Приятел. Неприятелска държава е политическа формулировка. Вие сте член на Европейския съюз. Така че, драги мои, всички в Европейския съюз са в списъка на неприятелските страни. От това има някои дипломатически и икономически последствия, но българите винаги ще са в нашето сърце. През целия ден хора поднасяха цветя пред монумента. Митю Маринов на живо от София. Благодарим ти. От Страсбург сега включваме Десислава Минчева, където реч държа германският канцлер. Десислава, здравей, върху какво акцентира Олаф Шолц? Юксел, добър вечер от Европейския парламент. Точно 73 години след раждането на идеята за обединяване на икономиките на Германия и Франция, което всъщност е началото на Европейския съюз, днес в Деня на Европа германският канцлер Олаф Шолц заяви няколко ключови реплики пред европейските депутати. Първо, цитирам, нападението на Русия в Украйна заплаха за световния мир и ние ще продължим да подкрепяме Киев докато е необходимо. Второ, Европа трябва да започне да се променя и да започне да взима важните си решения с квалифицирано мнозинство, а не с единодушие. И трето, отново цитирам, срамно е, че след като преди 20 години сме дали европейска перспектива на страните от Западните Балкани, не сме мръднали нито крачка напред. Край на цитата. Вижте. Ако Европа не остане обединена, тя няма да е фактор в определянето на бъдещето на планетата. Съюзът няма как да приеме насилствена промяна на граници, каза Олаф Шолц. Днес една империалистическа Русия смята, че е нормално да завземе територия от съседна държава. Това е категорично недопустимо.
Европа трябва да взима с мнозинство решенията за външната си политика, категоричен беше канцлерът. Така той призова за намаляване на възможността за вето при сегашните условия за единодушие. Специално внимание отдели на присъединяването към Съюза на държавите от Западните Балкани. Искам да помоля всички представени тук политически семейства да съдейства за присъединяването на всичките 6 държави, кандидатки от Западните Балкани, за да могат те да предприемат необходимите конституционни промени. Това е моята молба към Европейската народна партия за Северна Македония. Една честна политика на разширяване изпълнява обещанията си, добави Шолц. Украина за първи път официално отбелязва 9 май като Ден на Европа, а Киев прие символично посещение от Брюксел. На фона на нови руски ракетни удари тази нощ, рано сутринта в Киев пристигна председателят на Европейската комисия. Урсула фон дер Лайен увери, че Европа ще продължи да доставя муниции, да оказва финансова помощ на страната и ще наложи нови санкции на Москва. В тази битка Европейският съюз и неговите държави членки са рамо до рамо с Украина. 9 май символизира и нещо друго. И това е солидарността. Солидарността, родена от големите конфликти на 20 век. Това е духът на нашите демокрации. Украинският президент очаква през юни положителна оценка за процеса на европейска интеграция. Определи като разочароващи ограничителните мерки за украински стоки на част от европейските държави. Всякакви ограничения на нашия износ са абсолютно неприемливи, защото те не укрепват Европа, а засилват възможностите на агресора. В същото време за разследването на руските зверства в Буча и репортажите за обсадата на Мариупол, журналисти на New York Times и Associated Press получиха престижните награди Пулицър. В същото време Русия отбеляза победата над нацизма във Великата отечествена война с нетрадиционно скромен военен парад и засилени мерки за сигурност. Честванията в Москва преминаха без традиционното авиошоу и шествието на модерни танкове, както и с кратка реч на президента. Владимир Путин за пореден път обвини Запада в опит да унищожи страната и заяви, че се гордее с войниците си в Украина. Днес цивилизацията отново е изправена пред решаващ повратен момент. Срещу нашата родина е разгърната истинска война. Ние отблъснахме международния тероризъм, ще защитим жителите на Донбас и ще гарантираме нашата сигурност. Както всички хора на тази планета, искаме да видим бъдещето мирно, свободно и стабилно. Тревожен ръст на починалите от инсулт и на страдащите от дългосрочните последствия на това състояние. Това пише в Европейския план за борба с инсулта. С 45% се очаква да се увеличи броя на починалите от инсулт до 2035 година. С една четвърт повече ще са хората, които живеят с тежките последствия. За сравнение, ако погледнем към 2015 година, ще видим, че в Европейския съюз малко над 600 000 души са претърпели инсулт, а през 2035 се очаква броят им да стане над 800 000. В деня за информираността за това заболяване разказваме за симптомите и за националната кампания «Живот след инсулт», която започна от Велико Търново. Три са основните симптоми на инсулта. Провисване на устата или ъгъл на устата, видимо изтръпване или немощ в едната ръка и крак и завалване на говора. Златният час или така нареченият терапевтичен прозорец е времето за овладяване на пациента. Максимално бързо всъщност да се изиска спешна медицинска помощ със съобщението съмнение за инсулт. У нас живот след инсулт живеят около 1 милион души. Фармацевтката Донка Димитрова го получава на работното си място през 2016 година. Обичам те. Жената е с нарушение на речта, известно като афазия. Емоциите изразява чрез арт-терапия. Рисува картини с лявата ръка и се радва на поредна изложба, но плътно до нея са близките й. На живот след инсулт, при това пълноценен, се радва Георги Владов. Бил е едва 36 годишен, когато болестта го покосява. Най-трудно ми беше, може би, в началото, когато нищо не знаех, бях неориентиран и тогава опора ми бяха близките и приятелите.
Сега в лицето на асоциацията виждам и друг тип опора. Пациентите с инсулт и техните близки могат да потърсят подкрепа от Асоциацията за инсулт и афазия. Кампанията им «Живот след инсулт» организира безплатни вторични медицински прегледи в различни градове на страната. За БТВ новините от Велико Търново, Марияна Трифонова. И тази година в София ще грене фестивалът на светлините «Лунар». Артисти от цял свят ще разкажат истории с уникални инсталации. Какви изненади ни очакват, ще разберем сега от Ванина Неткова. Здравей! Здравейте! От четвъртък до неделя тази седмица сградата зад мен, Народния театър Иван Вазов, ще бъде изцяло преобразена с помощта на светлините и ще оживеят героите от приказките, които всички помним с проекцията «Приказният свят» на Любен Зидаров. Красотата обаче няма да е само тук, в четирите вечери на още 20 емблематични и паркове и площади ще бъдат осветени и отсветени с изкуство. Това, което е най-важно, е, че достъпът е безплатен и е свободен за всички желаещи. Шоуто ще започва точно в 21 часа след залез слънце и ще продължава до 1 часа след полунощ. А тази вечер ще бъде така наречената генерална репетиция, защото точно в 21 часа фасадата на регионалния исторически музей ще бъде осветена от специално шоу «Заедно» по случай Денят на Европа. Още за красотата на светлините ви разказваме сега. 24 ключови места, над 30 артисти от 10 държави и много усмивки е заявката на тази годишното издание на Лунар. Събираме много и класически, и живописни творци, плюс дигитални творци, за да създадем нещо малко по-различно от традиционните светлинни фестивали. Вярвам, че всеки ще намери нещо за себе си. Над половин милион души са тези, които са се насладили на светлинното шоу миналата година. Вратите този път са отворени и за още повече желаещи, но от столичната община призовават. Апелирам гражданите да не идват с автомобили, защото 500 000 граждани, ако решат да дойдат със своите автомобили, ще се получи непоносим трафик. За да няма изнервени шофьори, в дните на фестивала метрото ще работи с удължено време до 1 часа през нощта. А за да може всеки да се наслади на инсталациите, се забранява движението на автомобили от Военния клуб до Президентството по булевард Цар Освободител, както и от храм-паметника Александър Невски до Националната библиотека. Освен историите, разказани със светлина, фестивалът крие и послания. Да опазваме природата, да опазваме и да намираме начин да използваме старите материали и да им превърнем и да им вдъхнем втори живот. Такова послание носи и една от светлинните творби «Ремодули», която ще представи BTV Media Group. Инсталацията е вдъхновена от социално отговорния бранд «Добрият пример» и ще покаже как рециклирани мебелни материали могат да бъдат изкуство. За втора поредна година BTV Media Group е партньор на фестивала. За BTV новините, Ванина Неткова. Така се разделяме, но за малко. Следват спорт и време по BTV.